Пропуснах да кажа, че за всеки въпрос ще има рейтинг. Знаете как ще се изчислява този рейтинг? Броя на грешните отговори. В случая този въпрос има рейтинг 1, защото верният отговор е Ангара. Здравейте от мен. Преди да започна с въпроса, съвсем накратко да кажа, че това, за съжаление, ще бъде последното ми състезание като водещ. За мен лично беше изключително удоволствие да водя заедно с баща си, но вече когато няма, ще ми е малко трудно. Така че благодаря се пак за годините, които прекарах с вас. Високо и ясно. Сега чуйте и самия въпрос. Нали се чува добре? Добре. Където е имало останки на светец, там имало и поклонници. Но Йерусалим не било единственото място за поклонение през средновековието. Испанският град Сантьяго де Компостела бил чудесен пример в това положение. Катедралата Свети Яков, където се намират мощите на светеца, които днес се посещава от хиляди туристи. За да достигнат града, пилигримите трябвало да пътуват по два маршрута. Първият пресечал Пиренеите, а вторият минавал през Гибралтарския кораб. Когато поклонниците поели по вода, се завърнали от дома, хората изпадали в изумление и ги наричали врачи, понеже дрехите им били украсени с рубини и перли. Уважаеми знаещи, защо поклонниците украсявали по този начин дрехите си? Една минута.